Оглеждали ли сте се към небето, когато над вас минава голям тъмен силует? Сигурно на всеки един от нас се е случвало да срещне поне веднъж орел, но да не го познае. Орлите са едни от най-едрите и величествени гръбливи птици. В момента в България гнездят 6 вида орли. Първите 3 са целогодишно по нашите земи, а другите зимуват в Африка. Сега ще ви запознаем с тези отличници, а те са отличници в много неща. По размери, по важно за природата и по значимост за опазването им, защото всеки един от тях е защитен вид. Представяме ви орлите на България, за да ги познаете следващият път, когато се срещнете с тях. Здравейте, аз съм царски орел. Разбира се, аз предвождам свитата. Лъвът е царят на животните, а ние орлите сме царете на птиците. От древни времена в България ме почитат като свещена птица. Наричат ме повелител на бурите и смятат, че ако някой ме нарани, не е на добро за него. Ще ме срещнете още и с името Кръстат Орел. Миналото съм бил многоброен, но днес съм много рядък вид. България има едва 41 двойки от нас. Харесваме най-много долното течение на река Тунджа, където свиваме гнездата си върху черни тополи. Таралежите и лаугерите са нашата любима храна. Аз съм морски орел. Най-едрият от всички отличници. Имам къса бяла опашка и голям жълт клюн. В България можете да ме срещнете предимно покрай големите реки, като Дунав, Тунджа и Черноморското крайбрежие. Харесвам бялата топола, в клониза на която правим гнезда, и аз съм рядък вид. Обичам да хапвам риба и водни птици. Здравейте от мен, скалният орел. Както може да се досетите от името ми, предпочитам скалистите планини, Централен, Западен Балкан и Родопите. Мога да гнездя по скалите, както и в клоните на Бука. На високите скали си правя наблюдателница, от която се оглеждам за нещо вкусно, като костенурки и зайци. Музикантите биха завидели на моите способности, защото гласът ми наподобява звук от флейта. Повечето хора не обичат змиите, а аз обожавам да ги хапвам. Затова ме наричат орел змия. Имам тъмна глава и лигавник, а тялото ми отдало е светло на ралието. Като цяло съм доста красив. Ние змиярите обитаваме гори, в близост до пасища и ливади, в източни Родопи, Сакар, източна Стара планина, където свиваме гнезда в клоните на черни борове. През пролета и лятото съм в България, а есента отлитам на топло в Африка, където прекарвам зимата. Издавам силен писклив звук, оттам идва името ми малък краслив орел. Имам кафяво тяло и малка човка. Обичам да се разхождам по земята и да си хапвам полевки, както и всякакви гризачи. От моя вид има разпръснати птици из цяла България. Странджа, Сакария и източни Родопи, Лудогорието Витоша. Любимото ни дърво е дъб. На него отглеждаме малките си. Зимата прекарваме в Африка. Аз съм най-древният от всички 6 отличника. Затова ме наричат Малък орел. В моя вид има орли със светло и тъмно оперение. Можете да ни срещнете сравнително често, ако отправите поглед към небето. Предпочитаме източни Родопи, Сакар, Странджа,
източна стара планина. Габърът е любимото ни дърво, около което свиваме гнездата си. Хапваме бозайници, птици и сме доста гласовити. Зимата обичаме да сме на топло в Африка. Мили деца, ако искате да сме винаги до вас, може да украсите хладилника във вашия дом с орлите на България, да закачите плакат с нас на стената в стаята си или пък да залепите лепенки с орли. Нашите приятели от БДЗП направиха специален комплект за вас. Купувайки го, вие подкрепяте нашето опазване.